Здравейте отново, скъпи приятели! Как сте? Вероятно вече сте прочели заглавието на това видео и знаете за какво ще говорим днес. А ме провокира да го заснема разговора с един мой приятел, на който племенника, който е само на 15 години, се е запалил страшно много по бодибилдинг, фитнес, знаете как, иска да е машина и е започнал така лекичко да взима. Креатинче, протеинче, нали, съвсем така нормални хранителни добавки, но както при наркоманите се почва с тревичка лекичко, после амфетки, после си ударя един хероин, същото и в бодибилдинга. Това си е една наркомания. Почва протеинче, креатинче, вижда леки резултати, ама иска още повече, дали го правят от комплекси, дали го прави, защото иска да е здрав. Малък е, на 15 години е, не чувства никакви проблеми с тялото си, натиска яко, почва леко да качва нагоре нивото, почваме танче, някакви други такива стромбичка, малко тестостеронче, изведнъж са минали 10 години, през които той не е спирал да се зоби. И знаете ли какъв е един от проблемите при тези неща с приемането на забранени вещества? Отивате в залата и гледате някакви страшни машини с 55 ръка, които се чувстват прекрасно усмихнати на дигат 230 кг на лежанката и вие си викате, е, бате, що да не го направим аз. Да, обаче не е точно така. Не всеки може да понесе тези стероиди. Може да имате здравословен проблем, за който не знаете. Може да сте обременени здравословно по някаква наследствена линия от проблеми с сърцето, бъбреците и така нататък. И дори една много малка доза от тези препарати да ви донесе проблеми с здравето. Не искам да ви плаша, просто ще ви дам пример. Отивате на риболов. Фащате една кофа с риба, прибирате се и в мивката рибата, за да изчистите и те са умрели 90% от рибите. Има едни 10%, 2-3 риби, които още мърдат. Е, това са тия най-здръжливите хора, които може да понесат стероидите. Само, че не е ясно дали вие сте от тези 90%, които са по-слабички, като здраве, като природа, като ген, и дали ще понесете и вие тези препарати. И как ще ви се отразят. Разбира се, целта оправдава средствата. Ако сте охрана, ако сте актьор, ако сте някакъв манекен, ако сте бодибилдер, ако сте някакъв човек, който мисли да го прави временно и с това нещо си изкарва парите, с това нещо ще си създаде име, с това нещо ще прогресира, ще успее в живота. Може да го направите на ваш риск, но трябва да се изследвате непрестанно. Редовни изследвания, преди да започнете също трябва да си направите едни изследвания, да видите дали всичко е наред и дали ще ви понесат тези неща. Има хора, които направо си вкарват по 300-400 грама на ден като количество стероиди в продължение на години и само растат и само стават машини и се чувстват здрави и са добре. Но има и такива, които изпиват едно хапче метан, и дигат 200 кръвно и се озовават спешното. Бихте ли искали да рискувате да разберете вие от кои сте? Опасно си е, особено ако сте в още ранна, крехка възраст и вашия организъм не е завършил своето развитие. Вашата ендокринна система все още произвежда достатъчно хормони, така че ако тренирате на чисто, да може да постигнете едни доста добри резултати. И чак когато достигнете нивото, вашия максимум, при който вече не мърдате. Примерно прайте, моята ръка е 42-3, правите 43 ръка, примерно вече не става, и сте на 26-7 години, обаче искате още малко да качите, тогава мога да пробвате някакви такива забранени вещества, така да се каже. Със сигурност ще ви отпушат и ще тръгнете нагоре, но не знам заслужава ли си. Какво ще ви даде това? Ако не сте Бодибилдър, ако не се състезавате, ако не сте охрана, ако не сте някакъв манекен, някоя мацка ще ви хареса. Примерно, вместо 5 мацки ще ви харесат 12 мацки. по сте здрави да си правите секс 5 мацки, отколкото да имате проблеми с здравето, за да спите с 12. Имам предвид на месец. <laughs> И ето какъв е моя съвет. Ако се чувствате здрави физически виждате, че имате добри спортни постижения във всеки спорт, сте много добри от най-бързите, сте като тичате, най-така много се набирате, примерно по лостовете, още от малки усещате, че природно сте здрав, разболявате се трудно, не се чувствате зле, не ходите по болници, тогава изчерпете максимума на вашия организъм на чисто, натурално. След което, ако още не сте доволни от вашата форма, вземете хранителни добавки протеинче, разни аминокиселини, разклонена верига, витамини. Хранете се оптимално балансирано с повече белтачини, макар че тези белтачини също, ако са преклено много, организма има функцията да ги превръща в масни депа. Да го знаете това. Освен това натоварват бъбраците и така нататък. Холестерол ще ви се качи, зависи точно нали, какви белтачини взимате, но повечето хора си обичат си да... за белтачини си плюскат свинско и това е. Ако едете риба, пилеш кофиленце, то омръзва, но тогава поне е опасно, но въпреки това българците си понасят повече от 2 грама на 1 кг телесно тегло, протеин не трябва да приемате. С времето това ще ви окаже доста лоши последствия, ако, го, ако не го спазвате. Има доста културисти, които не заради друго, ами дори не заради химията, ами заради огромните количества протеин, защото едат по 2-3 кг месо на ден, си изкъпаха бъбраците и некои не са живи, други са на хемодиализа и на трансплантации и на бъбраци и направо е ужас. Но да кажем, вече сте така леко машини, чувствате се добре, изчерпали сте и тази възможност, хранителните добавки, Пиете си протеинче, всичко как си трябва, правите си схема, ядете, спазвате, тренирате, но не мърдате една-две години. Обаче ви е нужно да сте още по-здрави и големи машини, тогава вече може да прибегнете към некви по-леки, и така по-надежни стероиди. Предимно гледайте да ги закупувате не от хора по залите, а от аптеките. И преди да го направите, пак си помислете, важно ли е за вас? Изкарвате ли си парите с това нещо? Колко, колко голяма искате да ви е ръката? Какво ще правите с тази ръка? Примерно ето, 43. Ще вземем стероиди, ще стане 50. И какво? Нито съм охрана, макар че съм бил, но сега в момента нито съм охрана, нито съм некво манекенче, макар че съм бил, нито съм некво актьорче, макар че съм се изявявал в разни такива снимал съм се. За какво ви е? Преценете. Защото наистина 100% ако не веднага в дългосрочен план това ще ви се отрази на здравето. Обръщам се към младите хора. Не барайте такива неща, ако наистина не е въпрос на оцеляване, на развитие, да е временно и така нататък. Не дейте. Ще допуснете грешка. Нали сте чували, че огън, който гори силно, изгаря бързо. Едно дърво, ако тлее лекичко, то ще гори цяла вечер. Обаче, ако го залеете с бензин, както в случая с стероидите, то ще изгори за един час. Същото е. И изведнъж хората, които започват да взимат химия, възмъжават Ени бради, едно чене, една челюст, разширяват се, стават едни мъжествени, да, но това е трябвало да се случи примерно когато са на 40-40 и няколко. Както сама сега съм на 44. Ама се поддържаме така, горе-долу. Не съм толкова голям старец, май. И от големите количества тестостеронче започвате така леко да оплешавявате. Тук калниците заголвате, Тук започва да става сива косичката, бяла брадичката, а вие не сте на възраст, на която това трябва да се случи. И наистина, изкарали ли сте толкова пари? Наебали ли сте толкова мацки? Станали ли сте толкова известен с това нещо? Заслужавало ли се? Значи трябва да го направите, когато имате план за живота си, който включва вашето брутално развитие и е неизбежно да не сте голям, як, напращял, атрактивен и така нататък. Иначе няма смисъл. Честно ви казвам. Веднъж бръкнете ли си в ендокринната система? Тоземете метанче, тук щето видна жеза, започва да се увеличава белтъчния синтез, забавя се метаболизма. След това примерно започвате да пълнеете много лесно, освен другите неща, които ви очакват. Има и един такъв момент, че вие се зарибявате. Виждате как за 3 месеца, примерно качвате 15 кг. Всички ви викат, леле, колко си я, колко си здрав е, батиквираме си отправо, леле, тази ръка. Спирате химията изведнъж. Рязко надолу. Просто защото вече не взимате, примерно метан, не взимате тестостерон пропионат, бълтъчният синтез вече не е същия. Вие пак едете едно кило пилешко на ден, но то не се освоява. Отива в туалетната, почва да ви боли корема, подува се, и вие започвате да слабеете. Това е положението. И се зарибявате и сик, аз не мога да се понасям така. Гледай колко бързо върнах, аз отслабнах и почва едно зарибяване като с наркотиците. Даже повечето хора, които са най-зарибени, те не спират химията. Те правят лек, тежък цикъл. Лек, тежък цикъл. И колко години ще издържат така? Не знам. Да са живи и здрави, могат да изкарат, примерно да станат на 100 години. Ама аз, примерно, честно ви кажа, проверете в Google, 100 годишен спортист не съм виждал. Особено бодибилдер, особено на химия, 100 годишен човек, не знам. Иначе такива е нормални хора, Некви четоводителчета, некви шахматисти на по 100 години, колкото искаш. Факт. И тук вие може да си кажете, живей бързо, нали? трябва да си гангстър. Какво ми е аз, като живеем като мишка, какво съм на 100 години. И това е така и е, вова. Може да предпочитате да живеете примерно 50-60 години, но да сте топ на върха, готини, атрактивни, да напращели татуси, штанги, мускули, усмивката, като влезете в бари всички мацки да ви харесват, но имате предвид, че повечето жени, които харесват така атрактивни тела, като тато и мускули, те не са много свестни и не са от най- дългите връзки, които могат да имате. Повечето са, е така малко по-лоши момичета. <съща> да не казвам другата дума. Но, приятели, живота си е ваш, здравето си е ваше, мечтите са ваши, човек е толкова голям, колкото са големи мечтите му, и вие си преценявате какво искате и дали да го постигнете и как да го направите. И тук още нещо много важно. Не си мислете, че има вълшебни хапчета, инжекции, вие ще станете извънземно яки като Арнольд Шварценеггер, Рони Колман и не знам си кой. Най-важното нещо на първо място е гена. Вие трябва да успеете да понесете, вашия организъм да понесе тази химия, без да ви се оголеми брутално сърцето, хипертрофия на лявата камера, без черния дроб да ви изгърми, или бъбраците, трябва тия работи вашите органи да издържат тази химия. Освен това, трябва генетично да сте добре сложен. Висок, изпънат, тънки кости, широки ключици, за да имате широки рамене. Сега ще ви дам пример. Представете си един лъв и едно коте до него. Назобете котето с колкото искате химия. Дайте му целия зоб на планетата Земя. По цел ден да му бийте инжекции на това коте. Колко ще стане? Една котка става, примерно, най-големите котки стават 7-8 кила. Примерно. Та котка колко ще стане? 30 кила ще стане. А лъва е 300 кила, без да е пипна химия. Това е гена. Представете си лъва, ако са на зоби, къв ще стане. Значи една, една... мишка, колкото и да е зобите, тя не може да стане лъв. Едно коте, колкото и да го зобите, гена е много важен. Дориан Яйц така е казал преди да станеш изрод, машина, терминатор, звяр, е трябвало да си избереш родителите. А ти няма как да си ги избереш. Като баща ти е 2 метра и майката е 1,85 и са широки, изпънати, здрави и ти ще бъдеш такъв логично и тогава може да понесеш и повече химия и с по-малко препарати ще станеш по-голям. Защото ти като си 1,60 не имам нищо против ниските хора и аз не съм много висок. Аз съм 1,78 но примерно, ти като си 1,60 и като си 54 кила, ще станеш, ще качиш 20 кила, ще стане 74 кила. Височината ще остане също и... А той, който е с добрия ген, примерно той от четвърти клас е бил 80 кила. С 4 ръка. Е къде си тръгнал, каква химия ще вземеш? Ти не мога да стигнеш никога. Това също е важно. Заслужава ли си? Кво ще постигнете? Колко ще качите? Ако си карате натурално, на хранителни добавки, протеин, креатин и така нататък, макар че сега съм доста против креатина. Отличен опит. Спазвайте всичко, което трябва да се спазва. Примерно креатина. Пиете го 3 седмици, почивате 4. А не да го пиете 6 месеца, спрете го за 1 месец. В килограм телешко се съдържат 6 грама креатин. Вие си го вземете днес, къде така, само так. И креатина, опитайте се да го разтворите в една чаша с вода. Ми той не се разтвара, той стои като пясък. Ми това нали трябва да мине през вашата отделителна система, вашите бъбърци? Ужас! Каквото и да дадете на вашия организъм, ако нямате дефицит на това нещо. Дори да е най-полезното нещо. Дори ако ядете всеки ден банани, ще получите токсична алергия от бананите. Знаете ли от това? Прочетете в интернет и ще видите. Бананите съдържат голямо количество калий, а калия става токсичен, когато е в прекомерно големи дози и това е пикси между другото. И ако вашия организъм няма нужда от това нещо и вие му го давате, то се натрупва и става проблем. С всичко може да прекалите, с витамин C, С, с каквото се сетите. Дори вода. Ако пиете повече вода от необходимото, ще ви заболят бъбръците, ще имате пак проблеми. Ще задържите вода, ще натоварите сърцето. Така че дори с хранителните добавки, протеин, че нали ви казах, 2 грама на килограм телесна маса протеина, аминокиселини, всичко, каквото и да ви каза, че е безвредно. Да, безвредно е. В малки дози, ако нямате здравословни проблеми, никакъв проблем. Да, като си спазва така лекичко, ще ви подпомогне. Но ако предозирате, ако прекалявате, а вие за да имате големи успехи, трябва да вземете и големи дози. И тогава вече е кой, на кой човек организма му ще издържи. И вие гледате тия в залите, на които са с най-здравите организми и добър ген и викаш, аз ще станем такъв, ама не се зна, ти ще издържиш ли тази химия. Имаш ли такъв ген? Какво ще стане? Не е добре да експериментирате върху себе си. По-скоро е добре да всичко да е разумно, защото най-важното нещо в живота е да живеете колкото се може по-дълго и да сте по-дейни, по-здрави. Ти 100 години да живееш, ако си болен целия с някакви патерици или пък на някакви препарати и лекарства там докторът е изписва, иначе не мога да живееш без тях. Не можеш да си изпиеш една чаша вино, не мога да едеш това, не мога да правиш това, е бате живота, той за какво тя? Гледайте така, сте запазени, да си спортувате, сте атлетични, да ви стои добре тениската, да си хапвате, си пивате, да си имате хубаво гадженце, да създадете едно хубаво семейство, да сте здрави, жизнени, да си гоните мечтите, да ги следвате. Много по-добре, отколкото да сте с 65 ръка, 170 кила, повервайте ми. И разбира се, Както уточнихме по-рано, това не се отнася за професионалните спортисти. Там вече се гони максимума. Там трябва да дадеш най-доброто от себе си. Въпреки, че в много спортове знаете, че има допинг контрол и така нататък, ли на измистика, някакви сториди бързи, влиза в тебе, правите машина, изчезва бързо, не много хванат, но много от нещата стоят в тебе доста дълго. То това не е най-важното. По-важното е, че те се отразяват рано или късно вие ще усетите страничните ефекти на тези неща. Неизбежно е. Като изгрева на слънцето и като разлистването на листата на дърветата. Не мога ти да пипаш там, където дедо Господ е казал как да бъде, да си бъркиш по организма, да слагаш някакви работи. Ти някой път изядеш някаква леко развалена храна и три дена сереш и повръщаш. Представете си, като си ударите някакви препарати и химии, които са направени някаква лаборатория, еми няма как да нямате странични ефекти. Неизбежно е. Иначе, нали, сега се говори и след а, еди си възраст, нивото на тестостерон пада, хубаво да си го биеш, че останеш по-млад, само че не е точно така. Проверете, прочетете и ще видите, че дори този така полезен тестостерон, който вие ще си вкарате отвън, може да ви докара голями проблеми. Той също причинява прекомерно делене на клетки. Нали се сеща, че всеки човек в себе си има и ракови клетки. И в един момент може да отключите този процес. Дори от тестостерона. И това не го казвам аз. Това оказват доценти, професори. Това е доказано. Това е изследвания, които са ги правили с години на хиляди хора и се е установил. Факт. Слагате тестостерончето, растете на пращели, вени, леле, рамене, трапеца, направо ще изгърмите. Всека сутрин се събуждате и сте по-яки. Е, как нема си за рибиш. И мани другото ми се чувстваш идеално. Спиш по-малко, силен си, като удариш някой направо му фръкнат маратонките. Изживявал съм ги аз тия работи в буйници моите години. Но, заслужава ли си? Кво ще правите накрая? Когато започнат страничните ефекти, а на вас все още ви се живее и искате по-спокоен живот, но да сте здрави, а вие вече не сте. Слагате инжекцията, тестостерон, вашето производство постепенно започва да намалява, едната топка ви става е такава, има такива случаи, приятели, честно ви казвам, абсолютно реално. После трябва да си правите такива специални цикъли за след така терапия с тестостерон, прегнил там разни работи, да си върнете собственото производство. Ако не знаете как да го направите, може да си вкарате и бати и белята. И ако нямате още деца, ти е. Като заключение бих казал следното. Всеки има глава на раменете си. Предценете сами. Това нещо ще ви доведе ли до некви значими успехи в живота. Ако е така и ви е изключително важно и полезно, Правете го, но с разум. Като цяло, моето мнение не на тези неща. Надявам се, че днешното видео ви е било интересно. Ако е така, харесайте го и се абонирайте за канала ми, където може да видите още много-много клипове. Бъдете здрави, приятели! Без химия, на 44 години, така, горе-долу. Ай, чао!